Здравейте хора, днес ще снимаме на Grow Garden с Иван и аз на име Дилан. Ще снимаме на Grow Garden, една от най-известните игри в Roblox. Даже може да се каже, че е най-известната. И да. И здравейте хора. Ето е новата година, в момента годината на Дилан. Аз ще ви покажа, защото той в момента е до мен, но няма как да снима поради технически проблеми. И ето е моята градина с кивица, ананаси, чаревица, зелени, червени ябълки, банани, авокадо. Това, между другото, не знам как се превежда, някой в коментарите да напише как се превежда. И също имаме пипер, а не бел пепър, домати, има и цвете, авокадо още едно, има и кантелопър, не знам как се превежда, и прасели как се превежда, си не съм сигурен. И нека да видим какво има в шопа. Сега отново да сложа. Ако някой гледа докато качи видеото, може да се върне да види какво има. Калфиол, бялото без за калфиол, да? И ако не сте играли преди играта, тук фармите зеленчуци. Цел на играта, то няма цел в играта, освен да събере всичко и да натрупа смирoni. И сега да видим какви нови яйца има. Има Common, 2 Common и едно Paradise Egg за 50 милиона. Аз не мога да го купя. И ето го, аз до сега не съм виждал такова яйце, но аз не мога да го купя, защото долу в левия ъгъл можете да видите, че не мога да го купя, защото има 28 милиона. И в момента Дилан отива да купи. Ето го и Дилан. Ще се помисля дали да го купя. Дилан е богаташ, ти колко милиона имаш? 300 и колко милиона? 398 милиона има. 398 и е сега. И ще има евент след 9 минути. И Дилан го купи. Колко време ще трябва? Колко време ще трябва да влизаш? Ето е и градината на Дилан. С кокоси. С кокоси, с кивита, с яйцето, с бел пепър, с какво е това? Още бел пепър, с роза. Тук какво има? Още рози. Пайнат. Ананаси. Кокоси, кактуси. Друго. Авокадо, пчела. Круши. Това е пиър. Има и палун. Мой приятел се джойна, който даже не го познавам, но все пак има и киви. Мисля, че това са всичките му, да. И птичката. И един банан има. И драконов плод. Ето тук. Ето тук в ъгъла има и драконов плод. И имам и също и бобово зърно. Бинстол. И сега ще обърна цялата си градина. Искам да познаете долу в коментарите колко пари сте от цялата ми градина, ако я събера сега. Като аз малко бях събрал преди това. Дилан казва, че ще са 0. Но да видим. Напишете в коментарите според вас колко ще са. Аз залагам на цялата градина, сигурно $800 000, някъде там. Може и милион да навърчи. Ще видим.
800 000 ми е по-вероятно. Защото аз нямам много скъпи работи. $800. Тоест пак космос. Дилане, финално решение според теб. Ами, Може малко да виждате лак, но просто играта ми забила от интернета. Дилан казва 20 000. Добре. Аз залагам посредно на, може би, като гледам 700 000. Да видим. Събираме сега кивицата, само те останаха и 3 ананаса 4. И една круша. И да видим. Може и да не съм събрал цялата градина, но просто някои дървета са високи и не мога да видя всичко. И ананасите посредно. Ами напълних се инвентаря и да видим сега. Посредно колко е всичко и да видим. 1 51 000. И да видим какви семена има. След 5. Не, 1 минута и 3 секунди се разсетва. И виждате. И в момент, мисля, че след 2 минути е сега. Не, след 5 минути е евента. Видеото ще продължи сигурно до когато свърши евента, той е 10 минути. И тъй, че ще е 20 минутно видео. Макс, ако не сте играли, Макс е 5 човека, въпреки че има 6 места. Малко това са 5, 6 места. И в момента Дилан седи авка, защото яде като и нагъва. Да? И това е цялата ми градина. Имам и 2 домашни любимеца, бяха 3 на 1 го продадох. Те са мишката и водната звезда. Ресетнаха шопа. Тоест морска звезда. И какво са ресетнали шопа? Май нищо. Поне от скъпите работи. Нел пепър, не. Нищо няма. Как ресетват шопа, като няма нищо ново, аз не знам как става тази работа. И да разгледаме и градините на другите в нашия сега. Например, това момиче. Да, има 2 кактуса, 1 банан, моркови, домати, заек, киви, зелена ябълка, ананас и какво е банан. И май това всичкото, което има, да. И домати. И авокадо. И страубери. И това са всичките. И ако искате още видеа на Roblox или на Grow a Garden, се абонирайте и лайкнете видеото. Ако събере 10 лайка, правя втори епизод на играта. И да видим. Аз мисля да се пробвам за точно този епизод, да направя някое специално семе, аз да крафна. Какво е това новото? Рафисер, ти не е ново. И това явно е ново семе. И тук може да крафтвате. Summer Coins. Явно вече са направили нови апдейт, аз в него не съм играл. И вече не е тук с храни и смет, а с Summer Coins. Аз нямам нито един, така че няма как да крафна. Не отсил. Ще видя инструмент дали си мога. Команек, Авърсту, нямам. Дилане, ти няма смога. Чушка, кокос, мастър. Мастър, аз отде мога да го взема. Дилане, откъде можех да взема мастър? Мастър какво?
Мастър Спинкъл. Уно и дето ги пръска. Трябва да изчакаш шопа да се разсетне. Ама от кой шоп? От това. От Gear Shop. Gear. От тука. И дано да има. Да видим. Много тъпо, че няма. А не, имаме. Има нещо за 15. Майка, Дилане. Виж какви работи има, бе. Ама са много скъпи. Това няма да успея да го купя. Те са много скъпи работите. Аз нямам толкова. Дори да имам аз какво трябва да крапна. Чакайте, че обърках. За крафтинг тук на инструменти. Май това са всичките. А не имаш... Не, това е за динята. Може цвете, оранж, още цвете, добре. Ами, мога да купа това, но Good Spinker не мога. Има много анти-би-ек, би-ек и хъней. Би-ек откъде мога да взема, Дилане? Или от шопа, или от евента. Кой шоп? От тоя. След 4 секунди се ресетва шопа за яйцата. Дилане, ти купи ли си? Да, ти го купи. И може да пуснем кратък сорс, да видим какво му се е паднало. И сега да ще видя, ако събере 10 лайка, да? Остава 20 секунди, ще видя за сидовете колко остават. Тук остават същото време. Те се ресетват този път по едно и същото време. Първо ще видя за сидове, защото аз много рядко да взема. Аз яйца много не взема. И да видим дали ще има нещо ново сега. И евента започна. Хора, отново дадоха. Отново те ме дадоха. Евента, киви ще го взема. И отивам да... да. Отивам да видя за нови... Не, всичките са команки. Бързо ще засея сега семената, за да мога да започна с евента. Това... Къде? Тук си го засея. И в този евент мога да давате само нови плодове, които се бъдат като съмър. И аз в момента събирам всички, защото не съм сигурен кои точно съберат. Знам, че червените ябълки не се берат. Страуберитата, блуберитата, ама аз нямам такива, така че. Зелените ябълки се берат. И тук що бърнах. Оправих се. И сега точно след евента ще свърши видеото. И според вас, вие знаете ли какво може да ви се падне от този евент? Защото аз за първ път ще го правя и играли ли сте го? Аз за първ път... аз за първи път ще го играя. Първия път, като го играх, то аз стигнах напред. Доста ми даде много семена, но всичките бяха за цветя, които са за по един път да ползваме. И мисля, че обрах... не съм. Доматчето не съм сигурен дали се бори. Доматчето бори ли са, Дилане? Да, и доматчето се бори. Тия цветя и те витрало. Те ми се паднаха от миналия евент. Единственото хубаво, което ми се паднало там. Карфиол не. Бел пепър. И последно остана да видя за това, на което не му знам името. И напишете в коментарите какво е това, как се превежда по-скоро. Защото и аз, и Дилан не знаем как се превежда това. И аз отивам към евента да оставя работите, да видим. Да. Не, това е за съмър, тя продава вече. Дилане. Тако, къде мога да ги дам всичките на един път? Отиваш по една жена и натискаш второто. Аз тук що и го натисна. Тя нищо не ми взе. Сигурен ли си, че е второто?
тази иска friend request. Кое? Ами... Кое? Чакай. Не и то. Не това. Третото бе. Значи. Да, трето. Да. И 79 плода и остават от евента с 6 минути и половина. И за като край на епизода мисля да дам също и морската звезда. Точно тогава да я продам, като за край точно на време. И да видим. Напишете вие какви неща сте получавали от този Summer Event. Аз само семена на цветя и малко мед бях получил. Нищо друго. И също напишете на какви игри искате да играем, защото ние не знаем на какви игри искате да играем точно и затова пробваме само някакви различни. Ако искате втори епизод на Репо, едно от най-гледаните видеа, мисля, че най-харесваното нещо, или на Brawl Stars още епизоди, напишете в коментарите. Аз в момента ходя горе по всичко, за да ги убирам. Да видим авокадото, Том и то са добри, то и цвета са добри. Карфиола добри ли са? Не, карфиола не са добри. И остават 5 минути от този евент. 41. 5 минути и да видим какви награди могат да се паднат. Аз миналия път какво бях взел. Падна ми се първото, рейката, второто медът, третото, 100 000, не ми се паднаха, друго, летни семена, гир, сопа и сирито, сопа го разследва. Може и да успея до края на това видео да крапна нещо. Бел пепър семе. Има и бананово семе. И ще отида да ги застрелям. Трябва първо да се продам моите работи тук. Да, напишете ако искате втория епизод, защото на мен тази игра и на мен и на Дилан ми харесва много тази игра. Майко! Това, вие мисля, че аз на епизод. Аз засях, на камера го засях, не съм сигурен, но това се води дърво. От тези, които са тук, на дет не знам. Ето това се води дърво и е на 8%. А е толкова дебело на куп. Елай виж. Това е на 8%. И банановите семена само да засия. И да отида да видя какво има на георгсопа. Дали сте успяли да крафна някое семе преди края на този епизод? Всичко зависи в момента от какви работи ще има тук този път. Няма мастър, гудри няма. Никакъв съм за крафна нещо. Да си видя дали мога да купя нещо. Торч не. Няма смисъл. И аз ще се бъда за последен път да дам за евента и май това ще от видеото. И като за финал не знам какво. Може би ще посея някой, ако има пораснало много семе. Не, за финал ще предам едно от моите животни и мисля да е морската звезда, защото просто тя по-малко макете. Защото там може да ми се паднат много по-хубави работи, например рака и други. А пък от мишката, те мисля, че ми я бяха подарили, а не, на мен ми се падна. Ама това беше едно от най-редките тогава, така. И да видим златен домат, мисля, че намерих. Бел пепър, още... круши забравих да облагам, зелените ябълки също съм забрал. И май това ще
Сега ще оставя ябълките и май това сте от видеото. Събирам крушите и да. Просто ще трябва да изчакам само да свърши, за да ви покажа какво ще ми се падне оттам. И последни 2 минути. Ще отида да... И Дилан се върна току-що. Беше отишъл до туалетна и в момента и той ще дава плодове като мен. Без да искам изпит на което трябваше. И да видим колко плода ще дам. 66. Минута и половина. Дилане, червените ябълки вече са брат. И да видим за сидове, освен това, кога се реши. Ами, що се брат, тогава давай. Ами, си даваме са. Аз имам. Минута и 10 до новите сидове. И то точно когато свърши това и ще дойдат новите сидове, така че точно на време. За края. Дано да се падне нещо хубаво там за семената за края на видеото. Дилан бърза, защото до сега май нищо не беше дал от плодовете. Защо е акома? Кое бе? И ще се кача сега отгоре на дърветата да обера всичко преди края точно. И хора, ви знаете, че аз най-много такива плодове съм давал 5000 или 6000 с едни други рандоми. Плода или точки да имаш? Точки. Аз първия ми път направих 5000 и нещо. Буквално в първия. Който беше преди няколко. Златна авокадо и беше това, не съм сигурен. И последно златен домат. Бел пепър един. Той. И рецептна... Не можах да го дам. Много тъпо. Вижте. Дава много яки, да. И сега само да продам работите и ще ви покажа какво се падна. 16. И да видим семената и показвам какво ми се падна. Бел пепър още един път. Колко пъти бел пепър? И сега да видим инвентарите, което ми се падна. Това ли беше? Почти нищо. Сега въртим семе Uncommon. Wild Carrot. Някакъв шимолков там. Моля, там нещо хубаво. И последно дано да е нещо хубаво, което поне да нямам. Митик! Нямам го. Пак някакъв цвета. Това ще бъде от видеото, хора. Чао от мен, чао от Дилан. Чао от мен също. И чао.